Баните на Вършец са емблематични за района през 20 века, днес по-старите хора само носят спомена за тях. Мазилката на първата изградена някога минерална баня във Вършец е паднала. Стените са пропукани, а прозорците счупени. Новата баня на града, построена през 1930 година, обаче функционира, но от време на време, а хората са недоволни. От НФСБ Вършец отново дадоха гласност по важната тема, засягаща развитието на региона. Велислав Младенов спомена, че ако не се намери вариант за развитието на тези ценни за населението и туризма сгради, ще се кандидатира за общински съветник на следващите местни избори след 4 години, за да вземе необходимите мерки. Това ми се иска. Да се обърне внимание и да се направи ремонт. А ако не го направят на следващите избори, и аз се кандидатирам, все пак и партия стои зад мен, по възможност да направя каквото мога, защото много е лошо положението. Не знаем вече към кой да се обръщаме. Подписката преди 2 години и половина аз съм я правил. Не знам къде изчезна подписката, не знам какво става. И наистина хората трябва да се замислят, защото това е историята. Причините за затварянето на лечебните бани на Вършец не са напълно ясни за местните жители, а туристите предпочитат старите минерални бани на курортния град, въпреки наличието на множество спа-хотели.